За индустрията на WordPress през 2026 темите са различни и фирмите вече не продават само теми. Те ви продават демо шаблони. Хората не купуват теми, защото са бързи или добре кодирани. Хората ги купуват заради страхотните демота. Виждайки ги, мнозина купуват темата. Но след инсталация, разстоянията и шрифтовете са различни, сайтът изглежда странно, защото демото, в което се влюбихте, е било нагласено. То е имало перфектни снимки, персонализиран CSS, кеширане и мощен хостинг, неща, които не ви казват. И нека бъдем честни, когато хората купуват първата си тема, дори не гледат функциите. Купувайки втората или третата тема, се учите от грешките и осъзнавате. Нека видя какво прави темата. Ако сте нови в WordPress или търсите нова тема, това видео ще ви спести разочарования. Ще ви покажа важното при избора, червените флагове за бавен сайт и най-добрите теми за 2026. Преди да разгледаме най-добрите WordPress теми, нека видим какво е важно при избора им. Най-важна е скоростта. Вниманието на хората намалява. Ако сайтът ви зарежда над секунда и половина, губите посетители. Добрата тема трябва да е бърза по подразбиране, а не след 5 плагина. Търсете данни за скорост от разработчика, когато купувате нова тема. Второ е сигурността и апдейтите. Следете дали темата се поддържа редовно и разработчикът е активен. Не мога да ви опиша колко пъти съм ползвал тема, изоставена от своя разработчик. Това се случва постоянно, уверете се, че са активни и обновяват редовно темата си. Трето, съвместиме с PageBlueview. Тук нещата стават хитри. Много теми рекламират Drag and Drop Builder, но след инсталация се оказва просто Elementor. И това не е проблем. Elementor е чудесен билдър, но много теми си присвояват заслугите за неговия Drag and Drop интерфейс, макар това да не е вярно. Той просто е включен в темата. Проверявайте кой билдър идва с темата. Някои, като Avada, имат собствен сграден такъв. Темите Avada, Divi и Flotsam разполагат със собствени вградени инструменти за създаване на страници. Flotsam е страхотна тема за онлайн търговия и има собствен билдър. Затова при покупка проверявайте какъв редактор използва, защото може да е такъв, който не ви допада. И накрая функциите. Сега през 2026 смятам, че повече функции не правят темата по-добра, но всяка купена тема трябва да ги включва. Създател на хедър и футър. Ако една тема не предлага създател на хедър и футър, не я купувайте. Оформяне и разстояния. Ако темата няма настройки за оформяне за регулиране на ширината на сайта, не я купувайте. Типография и цветове. Всяка WordPress тема трябва да има настройки за типография и цветове. Това е важно при добавяне на персонализирани типове публикации, където тези елементи имат значение. Следва конструктор на теми. Всяка тема, която купувате, трябва да има създател на теми. Той ви позволява да персонализирате целия си WordPress сайт чрез конструктора. Ако темата няма такъв, няма да можете да променяте всичко, затова не я купувайте. И накрая WooCommerce съвместимост. Всяка WordPress тема трябва да поддържа WooCommerce, така че проверявайте. Освен това, ако купите тема, която рекламира много функции, но изисква инсталирането на 20 плагина, искайте си парите обратно, защото това е подвеждаща реклама. Накрая, поддръжка и документация. Уверете се, че екипът е активен в общността и отговаря на клиентите при проблеми. Уебсайта ви рано или късно ще се счупи и тогава добрата поддръжка ще ви спести дни разочарование. В това видео ще разгледам няколко теми. 4 безплатни, една професионална и още няколко, които заслужават внимание. Нека започнем с първата. Първа е темата Solus. Solus е най-новата WordPress тема и предлага над 115 безплатни шаблона за старт. Темата Solus предлага най-много напълно безплатни комплекти за WordPress. Когато инсталирате темата за първи път, добавете и плагина Solus. Това ви осигурява пълен достъп до функции и шаблони, което е стандарт за индустрията. Темата включва разнообразни шаблони за лесен импорт, които изглеждат наистина страхотно. Те имат разнообразие от сфери като бизнес, електронна търговия, маркетинг и образование. Темата Solus за WordPress е съвместима с WooCommerce и плагини. Изберете комплект за импорт, настройте цветовете и променете шрифта. След избора написнете продължи и демото се импортира автоматично. Импортът с Solus е бърз и работи с всички основни хостове. Solus се отличава от останалите WordPress теми по броя страници във всеки комплект шаблони. Това не са стандартни шаблони. Всеки комплект с Solus включва 8-10 отлично проектирани страници, които улесняват web дизайна. Следва персонализаторът на темата Solus, който има всичко нужно. Създател на хедър и футър, бутон за нагоре и оформление на страницата за корекция на размера на вашите уебсайтове.
Създателят в Solus предлага готови опции, позволяващи лесен избор на стил, което значително ускорява създаването им от нулата. Можете също да изградите персонализиран хедър с елементите на Solus чрез плъзгане и пускане в конструктора. Темата Solus предлага и собствен конструктор на теми, наречен SiteBuilder. В безплатната версия на Solus можете свободно да персонализирате хедъра и футъра чрез вградения конструктор. Можете също да задавате всички условия за тях без ограничения. Темата предлага и ексклузивни елементи Solus Extra, с които добавяте допълнителни компоненти към вашия уебсайт, докато го редактирате. В Pro версията Solus предлага вградени модули за всеки тип публикация, за изграждане на целия сайт изцяло с темата. Тя е в бета и излиза през март 2026 година. Давам на Solus твърда оценка 9 от 10. За безплатна тема тя е сред най-добрите избори. Следва SaaS Launcher. Макар лично да не обичам Gutenberg Page Builder, намерих тема, работеща перфектно с него. SaaS Launcher не поддържа Page Builder и като елементор, а залага на вградения WordPress Gutenberg. При първа инсталация ще видите таблото на SaaS Launcher. От тук виждате препоръчени плагини и инструкции за настройка. Разгледайте разликите с Pro версията и демотата, но първо инсталирайте препоръчените плагини. Cozy Blocks ви дава различни видове блокове, а има и плагин за импортиране на демо съдържание. След инсталацията вижте списъка с демота на темата. От външен вид изберете CT Demo Importer за достъп до безплатните шаблони, които да импортирате в сайта си. Шаблоните изглеждат доста добре. SaaS Launcher има 11 безплатни шаблона за избор и около 50 в Pro версията. След това просто избирате демо и кликвате върху импортиране и демото ще бъде импортирано. След това ще видите как новият ви сайт оживява. Шаблоните са направени отлично, изглеждат модерно и имат всичко необходимо. Наистина е добре сглобен. Изненадан съм, че това е правено с Gutenberg, защото от нулата е трудно. Темата е блокова, затова вместо бутон персонализиране ще видите редактиране на сайта. Той съчетава персонализатора и редактора за изграждане на вашите сайтове. Тази WordPress тема се изгражда уникално чрез шаблони. Изберете блок, кликнете на шаблони и лесно ще създадете сайт с Gutenberg. Просто избирате секция и буквално можете да влачите и пускате секции върху страницата. Безплатната версия включва около 77 шаблона, които да добавите и настроите. След импортиране променяте дизайна, а вдясно настройвате много от стиловете на вашия уебсайт. Можете да сменяте типографията с богат избор от различни стилове на разположение. Може също да сменяте палитрите. Има богат избор от цветови схеми за сайта ви, като синьо, циан, зелено, жълто, розово и други. Можете да добавяте и различни сенки, като дълбоки или остри, и да настройвате ширината и оформлението по ваш вкус. Тази тема предлага анимации за всеки раздел на уебсайта ви чрез Cozy Animation. Можете да изберете обръщане нагоре или надолу и да зададете продължителност. Единственият минус е, че за да видите промените, трябва да ги съхраните и да отворите сайта в нов таб за преглед на живо. Така че, докато работите по сайта, те няма да се виждат. SaaS Launcher предлага различни шаблони, които изглеждат страхотно. В секцията SaaS Launcher ще видите всички части на сайта си, като началната страница, дясната лента, страница 404, хедъра, футъра, магазина, страницата за плащане и други. Като цяло тази тема определено улеснява процеса на правене на Gutenberg по използваем. Не харесвам Gutenberg, но разбирам, че има потребители, които го използват. Затова смятам, че тази тема е мост между тези, които не го харесват, и тези, които го харесват. Не съм препоръчвал темите на тези компании, защото не ги смятах за добри, но тази определено си заслужава. Лиценз за един сайт струва около $49, а неограничен е $159 годишно. Доживотният план е от $89 до $300 за неограничен брой сайтове. Бих дал на SaaS Launcher 8 от 10. Тази тема улеснява правенето на сайтове с Gutenberg. Следващата е темата Blocksy. Обожавам я. Ползвам я в много мои WordPress уроци. Щом заредите Blocksy, ще трябва да инсталирате Blocksy Companion. Така получавате началните сайтове, разширенията и други полезни плагини. Blocksy също така предлага различни начални шаблони за създателя на страници Elementor, Breezy и Gutenberg, които варират от базови уебсайтове до блогове и електронни магазини. Темата Blocksy също предлага отлични готови шаблони. Избирате комплект за импорт и избирате Builder. Препоръчвам Elementor пред Gutenberg. Инсталирате плагините и настройките и след минута сайтът е готов.
Много ни харесва тази подредба. Дизайните са готини, има и персонализиран CSS за повече стил. Това е новият им криптодизайн и честно казано изглежда страхотно. Персонализаторът на Blocksy е много изчистен. Имат секция за общи опции, типове публикации, страници и основни настройки. Има и тъмен режим, което е доста полезно. Blocksy има уникални оформления, където регулирате ширината и разстоянието на съдържанието, дори в безплатната версия. Настройвате и дизайнирате бутоните общо, а има и опции за breadcrumbs. Blocksy генерира вградени навигационни следи директно в блога, което ги прави видими и лесни за персонализиране. Има функции като превъртане догоре, както и рамка на уебсайта за добавяне на рамка към сайта ви в различни цветове. Blocksy има лесен конструктор на хедери, където можете да влачете елементи директно в него. За персонализиране на елемент кликнете го и ще видите всичките му опции за дизайн. Има и режим на платно, Canvas Mode, за дизайн и настройка на хедерите за мобилни устройства. В Blocksy проектирате фона и стила за всеки ред по-отделно. Можете да зададете на всеки ред цвят, прозрачност или дори градиент. Футърът в Blocksy работи по същия начин като хедера, което го прави много лесен за научаване. Блок функциите на Blocksy са мястото, където тази тема наистина изпъква. Има красив формат и приятна странична лента, персонализируема в 4 стила. Също така коригирайте структурата на публикациите с 4 оформяне. Изберете широк или бокс формат. Може да скривате и елементи от блок страницата. Blocksy предлага 2 стила за заглавия, като първият е по-подходящ. При втория тип потърсете изображение, пасващо на фона. Blocksy предлага различни структури, идеални за всички билдъри, където избирате между тясно, нормално или странична лента. Blocksy има и уникални функции за проектиране на авторската страница. Чудесно е за няколко автори. Blocksy има и разширение за афилиейт маркетинг, както и функцията продуктови ревюта. Така създавате ревюта за продукти. Blocksy генерира шаблон с персонализирани типове публикации за лесно добавяне на ревюта за всеки продукт. И накрая за WooCommerce. Blocksy има различни стилове за вашите продукти. Регулирайте редовете, колоните или добавете странична лента. Също така ви дава 2 различни заглавия за страниците с продукти и за страницата на отделния продукт. Можете също така да скриете функции като ревюта, звезден рейтинг, мета и още няколко други. Темата Blocksy идва из много приятна страница за вход за вашите клиенти. Blocksy е страхотна тема за всякакъв уебсайт, независимо дали е обикновен сайт, магазин или блог. Има забележителни функции в Pro версията, но ще ги запазя за друго видео. Blocksy е на добра цена и предлага доста възможности. Годишният лиценз е около $69, а за $149 го ползвате на неограничен брой сайтове. Предлагат и доживотна оферта. Цените са от $199 за един сайт до $499 за неограничено ползване. Избора е ваш, цената е справедлива. Бих дал на Blocksy оценка 10 от 10. Страхотна универсална тема е за всеки сайт. И едно бързо уточнение. Ако ползвате тези WordPress теми, препоръчвам Hostinger. Те имат страхотни цени и са напълно съвместими с всички изброени теми. Hostinger предлага най-качествения веб хостинг на най-конкурентни цени. Започнете с годишен хостинг за към $30. С моя код DAREL10 спестявате още 10% от всеки план на Hostinger за всеки период. Следват Elementor комплектите. Ако ползвате Elementor, тази тема е идеална. Тази тема е изцяло за Elementor. Всъщност няма опции за настройка, освен стандартните. Нека я разгледаме по-подробно, за да видим разликите. Когато я инсталирате за първи път, ще трябва да инсталирате Royal Elementor Add-on плагин. Това ви дава всички функции, интегрирайки се напълно с темата. След инсталация може да търсите различни елементи и шаблони. Има около 30 комплекта и изглеждат добре. Това са готови уебсайтове за директно импортиране. Китовете на Elementor включват и над 50 нови елемента за неговия конструктор. Някои са в Pro версията на Elementor, а други са уникални, като Instagram Feed или Image Hotspot. С Elementor можете да импортирате страници и блокове чрез него. Много са в Pro версията, но има и доста, които да ползвате в безплатната. Една забележима функция в секцията Style е възможността да добавяте частици и паралакс към всеки фон. Създавайте креативни лендинг страници с тях. В Advanced използвайте стики, за да фиксирате всеки елемент.
Можете да добавите и персонализиран CSS с Royal Add-ons. И така, какво я прави уникална? Ами това е техния собствен конструктор на теми. Ще можете да създавате персонализирани хедери, футери, архивни страници, страници за единични публикации, продуктови страници и страници на магазина, всичко това с безплатния конструктор на теми. Но за конкретни условия на всяка секция ви трябва Pro версията. С конструктора на теми изграждате персонализирани части на сайта и ги показвате при определени условия. Той замества настройките на темата, като добавяте всяка желана секция. Така не се ограничавате до стандартния WordPress и имате повече творческа свобода при изграждането. Докато създавате персонализиран хедър, ще можете да направите мега меню с всички елементи на Elementor в безплатната версия на тази WordPress тема. Що се отнася до WooCommerce, конструкторът поддържа създаването на персонализирани продуктови страници от нулата. Ще разполагате с списък от елементи, с които да проектирате страницата на магазина или страницата на отделен продукт, използвайки персонализираните елементи. Безплатната версия позволява само една. За повече продуктови страници ви трябва Pro версията. Можете да правите и собствени изкачащи прозорци в безплатната тема, но за конкретни условия отново ще ви трябва Pro. Pro версията има много допълнителни функции за вас. Съдържа над 90 елемента за конструктора Elementor. Също така ви позволява да използвате конструктора на теми за всички аспекти на вашия уебсайт и ви дава достъп до условията. Включва и други различни разширения, които са налични само в Pro версията. Pro версията е ценово достъпна. Pro версията е около $40 на година, а за White Labeling Expert планът е $50 на година. Давам на тази тема 9 от 10. Безплатната им версия е много стойностна. Следващата тема е Divi. Някога Divi се считаше за най-добрия конструктор на страници за WordPress. С времето други билдъри като Elementor се наложиха. Въпреки това Divi беше преработена от нулата и не използва кратки кодове. Така тя е по-бърза, по-отзивчива и по-сигурна. Divi въведе нов начин на изграждане, нека я разгледаме. Divi е платена премиум тема. Освен това, ако посетите сайта им през линка в описанието, може да пробвате Divi безплатно. Кликнете върху Divi 5.0 и изпробвайте билдъра свободно. Така ще разберете дали е подходящ за вас. След като го купите и качите на сайта си, опциите на Divi ще се появят в панела. Ето го Divi таблото. Темата Divi предлага над 2000 шаблона, което е доста впечатляващо, а дизайна на тази тема е уникален. Мисля, че са доста интересни. Divi има и собствен iBuilder за цялостно изграждане на уебсайтове чрез изкуствен интелект. Divi предлага и собствени опции за тема. Честно казано, опциите за тема на Divi са безполезни и едва ли ще ги ползвате. Да разгледаме билдъра на страници. Divi има собствен билдър. За всеки раздел кликвате върху иконата плюс и добавяте колони към всеки ред. Има голям избор на колони, от които да избирате. След това можете да изберете която и да е колона и да вмъкнете елементи в колоните. За всеки елемент, който добавяте в колоната, има опции за стилизиране отдясно. Тук коригирате съдържанието, дизайна и добавяте отстояния, вътрешни разстояния или анимации. Добавянето на елементи с Divi е уникално спрямо други билдъри. Вместо левия панел за влачене на елементи, просто кликвате върху плюса и добавяте елемента навсякъде по страницата. Новата версия 5.0 на Divi носи подобрения в производителността. Divi билдъра е бърз, а при влачене на елементите се позиционират плавно на мястото си. Друг плюс са опциите за контрол. Сменяйте цвета на билдъра между светъл и тъмен режим и настройвайте цветовете на елементите в настройките. Можете да избирате между лилаво, червено, синьо и циан. X-Ray режимът ви позволява да видите мястото на всеки елемент. За разработчиците има Wireframe режим за преглед на всички елементи в сайта, без визуалният билдър да е активен. Divi има и опции отляво, които настройват параметри в помощ на процеса на изграждане. Като цяло процесът с Divi е голям напредък спрямо версия 4.0. Divi 5.0 е в бета и стабилната версия излиза скоро. Тимбилдърът на Divi показва визуално кои части от сайта го използват. Зелените секции са глобални настройки за всички ваши страници. Можете да изтриете елементи от страницата и да добавите уникални хедъри и футъри за всяка част от сайта. Харесвам тази подредба, защото е попрегледно. Можете също да персонализирате съдържанието според типа публикации. Като цяло харесвам новия Divi. Мисля, че могат да подобрят процеса и да оправят някои бъгове, но ако търсите различен билдър, Divi е добър избор. Има и голям външен пазар за Divi, предлагащ шаблони, теми и плагини.
Divi има конкурентни цени. За $89 годишно го ползвате на неограничен брой сайтове, а доживотния план за $249 е еднократно плащане за същите условия. Давам на Divi солидна оценка 9 от 10. Тя е бърза, лесна и страхотна за начинаещи. Има и още една тема. Тя не е идеална, но е доста практична според вашите цели. Темата Hello Elementor за WordPress обикновено се използва, ако просто използвате стандартен Page Builder. Темата няма функции, но ако използвате свой собствен Page Builder, Hello върши чудесна работа. Всъщност, в персонализатора на Hello Elementor почти липсват каквито и да е опции, тъй като темата е създадена за Page Builder. Шаблоните, които продавам, използват Elementor Pro. Това е моят сайт и тук предлагаме огромно разнообразие от шаблони за Elementor Pro. Конкретно за тези шаблони използваме Team Builder. Това е демонстрационен уебсайт и той използва Hello Elementor. Така че ние просто изчистваме цялата тема и използваме само Page Builder. Така е по-практично. Hello Elementor не е най-добрата тема, но е удобна за тези, които ползват любимия си билдър с WordPress. Друга опция е Astra. Преди ползвах Astra, но ако видите уроците ми за WordPress от последните 2 години, вече не я използвам. Основната причина е, че вкарват много плъгини в темата и това я прави нестабилна. Когато използвате Astra, постоянно ще виждате реклами, подканващи към Pro версията. Те често инсталират излишни плъгини, които пречат на WordPress сайтовете ви. Това е нормално, те просто се опитват да печелят. Разбирам го, но когато влязат в конфликт с темата, вече става проблем. Освен рекламите, имах проблеми, когато персонализатора не се отваряше, страниците забиваха, опциите не реагираха или импортирането не работеше. Не ме разбирайте погрешно. Astra правят страхотни продукти. Имат Spectre One. Продуктът е супер. Наскоро придобиха Laypoint, който е страхотен плъгин за резервации. Лично за мен, рекламите им в Astra бяха твърде натрапчиви и заради проблеми с темата в уроците ми спрях да я ползвам. Това е моето мнение. Не е лоша тема, но трябва да намалят рекламите и да премахнат излишните плъгини, които слагат във всеки шаблон. Харесвам и други теми, но не са най-добрите. Като например Ohio. Харесвам темата Ohio. Според мен подредбата, елементите и стила тук са доста уникални спрямо останалите, както и темата Essentials. Темата Essentials има много живи елементи и аз лично я ползвам, защото е изключително стабилна. Ако се занимавате с имоти, няма да сбъркате с Houses. Тя е от малкото теми с MLS, IDX интеграция и всеки агент ще разбере колко важно е това. Аз лично съм голям фен на премиум темите. За големи или сериозни уебсайтове, надграждането до Pro версията на тези теми си струва. Едва ли искате да управлявате уебсайт за милиони долари с безплатна WordPress тема? Тоест можете, но аз винаги бих взел Pro версията, просто за всеки случай. От 2026 година нататък темите за WordPress не са толкова важни колкото преди, защото днес създателите на страници вършат основното. Все пак ви трябва тема, покриваща всички аспекти на сайта. Има линкове към тези теми в описанието под видеото. Благодаря ви, че гледахте това видео. Аз съм Дарил Уилсън и ще се видим в следващото видео. Peace!